цветя и от ансамбъл Задоровче с художествен ръководител и наш колега Йордан Зеленгоров. Мила публика, нека още веднъж аплодираме нашите колеги за техният всеотдаен труд за повишаване нивото на целият ансамбъл за народни песни и танци Пазарджик. Нека им пожелаем добър път в живота на татъка и винаги изкуството да бъде с тях. А вас, мили хора, каним да бъдете отново с нас на 19 декември тук в театъра на нашият коледен концерт. Довиждане и до нови